Здравейте с нови въпроси от електронната ни поща, скъпи приятели. Антон Генчев се интересува от малко подробности относно работата на виртуалния автомобил за сигурност. Кой и как включва този режим на движение на автомобилите, каква е скоростта, как функционира. Значи, естествено, режим на движение в условията на виртуален автомобил за сигурност се подава от рейс контрола. Те преценяват, че на пистата е възникнала ситуация, която е твърде опасна за преминаването на автомобилите, и то не в един конкретен сектор, а по продължение на цялата обиколка. Скоростта трябва да се намали и реално цялата писта трябва да се преминава в условията на показване на двойни жълти знамена, така сигнал за рязко снижаване на скоростта на движение. Самото темпо на движение в условията на виртуален автомобил за сигурност е с 40% по-ниско от зададените предварително от FIA параметри за преминаване на всеки един от секторите. Значи, тези пък параметри се избират на базата на резултатите от петъчните тренировки и те ги има като данни в базата на FIA, разпратени към отборите. И отборите, пилотите също имат целево време или по-скоро време, което не бива да подобряват в отделните сектори, и трябва да са много така близки до преминаването на тези граници. Защото ако си спомняте едно състезание, което Хамилтън загуби в Австралия, именно защото беше много бавен, примерно в третия сектор, а Фетел беше много близо до границата, успя в крайна сметка пилота на Ферари тогава да спечели над превадата. Така че режима на виртуален автомобил за сигурност обикновено позволява почистването на дадена част от пистата, а друга част от трасето е свободна за преминаване на автомобилите. Сега има, разбира се, специфика, това е точка 40 от спортния регламент. Има специфика, ако инцидента е на входа на пита или на изхода на пита, не може да се влиза, трябва да бъде освободен, за да може евентуално да се правят някакви смени на гуми или някакви други обслужвания по автомобилите. Всичко това е доста прецизно регламентирано. Големия въпрос, който много така експерти, а и зрители поставиха примерно след надпреварата в Баку тази година, е защо примерно при инцидента на Строл имаше виртуален автомобил за сигурност, а при инцидента на Макс Верстапен се появи реална кола за сигурност, а състезанието беше спряно. Защо пък и тази кола за сигурност излезе толкова скъсно? Значи, обяснението на Майкъл Маси, на рейс директора на Формула 1, беше свързано с тази специфика на инцидентите по отношение на мястото, на което те са се случили, и как, примерно, след инцидента на Строл е имало достатъчно пространство, за да преминава колоната, да се почисти пистата, да не се губи време, а след това колко много отломки, и то в цялото протежение на трасето, е имало от инцидента на Макси, затова е трябвало пистата пък специално да бъде почистена, т.е. автомобилите да бъдат спрени, за да може да излезат достатъчно маршали, които да ликвидират всички отломки и да не се случи подобен инцидент с другите автомобили, плюс вече всички останали допълнителни елементи. Така че решението за влизането на колоната в условията на виртуален автомобил за сигурност е 100% на рейс контрола. Много бързо то е сведено до екипите и от тук насетне всички влизат в този много специфичен и много важен режим в модерната Формула 1. Естествено е, че винаги ще има полемика тогава, когато един или друг пилот печели от една или друга ситуация, относно решението дали е трябвало да бъде избран реален автомобил за сигурност, да бъде спряно състезанието или да бъде вкарана колоната в режим на виртуален автомобил за сигурност. Това е така отново част от фолклора в тълкуването и в разглеждането на правилата в Формула 1 в момента. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.